удоволствие ви представям следващата група, която ще представи своите традиции в кукерството и маскарадните игри. Групата на село Калчево, област Ямбол. Хайде, Венци, ти си! Кукерските игри в село Калчево датират още от 19 век и имат силна традиция в селото. Те се играят първата седмица на месец февруари. Самият обичай е известен сред местните хора като оране, засяване, жътва и вършитва. И представят целия земеделски цикъл по прибирането на реколтата. Пресъздават цели от живота на хората, от тяхното ежедневие и бит. Годините се развивало и обогатявам зависимост от характерните за всеки период житейски събития. Кукерската група в този състав игра от 2007 година. Тя сгражда своята визия чрез костюми, маски, атрибути, действия, благословия танцов ритъм и оглушителния пътен на клопките, записани с колани на кръста. Кукерската група включва маскирани персонажи като Булча, Младоженец, Баба, Поп, Бирник и Жандармерист. Групата е носител на много награди от фестивали, сред които са Сурва, Перник, Кукерландия, Ямбол, Филипин, Прибарица, Разлог и Попинци. Печелени лауреати от Румъния, Стара Загора, Турция, Казанлък, Карлово, Раковски, Селопеч, Варенски карнавал и Момин Прокоп. Защо го пиеш? Обърно да работи. Ама така ли е прието при вас да пиете мъжете си? Той си викаш по-бързо да работи. Еми, не е много хубаво да пием мъжете си, да знаете, ама може би сметличка по-добре. Много по-добре. Сега какво мерите? Нивата. Скъпи приятели, това са кукерите от село Калчево, които пресъздават пролетните обичаи на заорабването. В момента те мерят нивата. Воловете, за да изорат нивата. Скъпи приятели, кукерите на село Калчево имат под над 50 звънци на кръста си. Погледнете какви красиви носи, с какви характерни елементи носят. И една хубава гайда да се чуе. Хайде да засеем една благодатна година. Така. Булка, какво правиш сега? Нещо иска. Що искаш, ма? Без коментар, нищо не виждам.
тази сега. Вирника, какво ще го направите? Я да вземеш метата, я да лапваш тук да те пук, я да те подкъпи в петък. А, така, леко, опа! Айде, да бихте ли го? Нищо няма да пишем. Силски хора, Вирник, няма ми повече да ги Има половато бирника. Тук има и голема пушка с него. Айде да видим какво ще направи. Ах, този бирник. Айде, бити. Оти ги успехи на тези да бити. Айде, баба, да видим какво сега е на булката, взеха им воловато. Какво става, бабо? Едно кукерше се роди, малко кукерше. Перекетна плодородна нива! Детско рахме и зазяхме! Колкото летите на небето, толкова са децата на земята! Колкото е пляска на морето, толкова са жълтисти в казната! Ети восък по пчелите! Пълна кешта са си мане, мир и обиж да настане! Моите ни харесват апанчиита, да разгледа ручилото на гайверчиита! Който ви харесва папа, да му иде папа! Който ви харесва на кукерите хлопките, да им види топките! Който ви харесва булката, да хвали годиника за хурката!